И здравей. Съжалявам, че в началото не говорих, но не забелязах. Тук стигна до 6 да. И това. Си направя Magical. Значи, 40 няколко минути. 9 джема. Давам джем. 9 джема. Отварям го. Лаваха. Ето. Аз много исках лаваханта и вече го имам. Така че супер, Господ, чу моите молитви. И 50 от 10 дати. И мисля, че това е. Как всеки път? Всеки път какът направо по 3 корони. Тя са някакви... Не мога да разбера. Свогис, казва клана. 50 човека сме. Има някои много силни, има някои. И станах 8 хора, между другото. Разкеле, нали? Това исках и стана. И това е. Само ще ви кажа, че този клип сега отивам да си взема новата камера и почвам да качвам с камера. Така че, бай-бай и до следващото видео. Абонирайте се за мен. Много повече лайкове да имам. Чухте ли?